Бяха на време млад и хубав, ама вече забравям. Само си хубав. Само съм хубав, да, вече не съм толкова млад. Ох, как ще ме дадеш, не знам. Може, ей! Ти сам се дай, че какво направи. Да, сам се разбираш. Ще ги налагаме, малко настъпвам и като плавници съм си обувки за първи път слагам такова нещо. И така хора като пати разглеждам. Шляп. Сега отиваме, най-тежката задача предстои. Едно девойка чака в една изоставена стая, ще да се надявам, че ще мога да изкараме. За камерата да станете, пуснахме пари, не ни отварят, не знаем вече какво да правим. Да. Слагай, няма проблеми. Мога да кажа само, че беше доста трудно, но мисля, че резултатът се заслужава. Сега предстои най-важното. Не знам, май съм си забрал личната карта. Дано да не е така. Трябва си буката и леко притеснена. Кажи си, какво да отпусне? Страх я да каже ли да ти каже ли да. Букира си така леко притеснена. Добре. А я кажете кой колон стъпа сега? Аз в него настъпах 2 пъти. 2 пъти или 3 пъти пръсти го да развеш. Гледай, тупка, втора, трета. Камера! Лалена. Здравей, мамо. Ти позна ли ма така? Можеш ли да ме познаеш? Да, мамо. Май няма да ти оставят да я гледаш, ми се струва. И аз имам такова предположение. Ще да убия. Ужас. А защо сме тук? Защо сме тук? Защото тук се запознахме. Защото си ти. И другото си.